Тази седмица в рубриката ни Африка в развитие ще се срещнем с доцент Едуар Маринов, преподавател в Нов български университет, който се включва при нас, за да обсъдим водещите теми от континента. Здравейте! Здравейте и честит празник на вас и вашите зрители. Честит празник и от целия ни екип. Да видим сега на първо място ситуацията в Габон. Както знаем, на 30 август приключиха президентските избори в страната, които отново всъщност излъчиха действащия държавен глава Али Бонго. Семейството му управлява страната от повече от 55 години. Последваха, разбира се, действия от страна на опонентите на президента. Да видим какви са всъщност ключовите събития, които наблюдавахме през последната седмица. Отново виждаме поредния военен преврат в Африка. За разлика обаче от това, което се случи в Нигер, тук можем да говорим за чисто политически акт. Наистина, всъщност семейството на Бонго, баща му и Али Бонго управляват в Габон от момента на получаването на независимост на практика. Хората в Габон и не само военните, но и населението бяха много разочаровани от резултатите от изборите. Големият проблем на тази държава, както и на много от останалите в региона, е сериозното неравенство. Габон обаче, за разлика от повечето африкански държави, всъщност не е бедна държава. Ако погледнем номиналните цифри, ще видим, че тя е четвърта в подсахарска Африка, най-добре представяща се в индекса за човешко развитие и има относително висок доход на човек от населението, който обаче в последните над 50 години се концентрира в ръцете на по-малко от 10% от населението и основно в ръцете на управляващото семейство Бонго. Това е и всъщност основната причина за преврата, поне от моя гледна точка. И отново виждаме тук тези рефлексии, свързани с икономическото и социалното развитие, които наблюдаваме в последните 2 години като вторични причини за превратите в други държави, като Нигер, Мали, Буркина Фасо. За разлика от тях обаче в Конго няма проблеми с сигурността и държавата се представя относително добре. Наред с това можем да кажем, че това е поредната бивша колония на Франция, която загуби демократичното си управление чрез военен преврат. И много анализатори казват, че това демонстрира изключителния неуспех на политиката на Емануел Макрон по отношение на старите френски колонии в Африка. Не трябва да забравяме, че именно от Габон започна голямото посещение на много африкански държави през пролетта тази година на Емануел Макрон. Дали и как ще продължи ситуацията в страната, предстои да видим. Но на мен ми се струва, че тъй като източника на преврата тук е малко по-различен, а и новозаклетия президент, лидера на военните, директно обеща, че бързо ще се премине към възстановяване на демократичните институции и че той е само временен президент до провеждането на нови избори. Но предстои да видим какво ще се случи. Действително, да, той обеща и даде заявка за свободни, прозрачни избори, разбира се, но доколко наистина можем да очакваме такива? За съжаление, в Африка свободни и прозрачни избори рядко се случват.
Предстои да видим. Въпросът е, че тук общо взето виждаме две противостоящи се сили, които могат да окажат въздействие върху демократичността на изборите. От една страна, икономическото влияние на семейство Бонго и свързаните с тях, можем да кажем, олигарси в Габон. От друга страна, военните, които наистина са изключително консолидирани. Говорим за преврат, който е подкрепен от абсолютно цялата система за вътрешна и външна сигурност на държавата. Въпросът е дали доколко ще бъдат допуснати наблюдатели в едни такива предстоящи избори и дали няма да бъдат направени опити за някаква конституционна промяна преди това, която, както видяхме, че например стана в Сенегал тази година, която да затвърди участието на военните в демократичната и обикновена политическа власт. Какви са именно тези шансове за обявяване на конституционни промени преди тези събития, за които говорим? Защото те така или иначе бяха обещани такива промени. Според действащата в момента конституция на страната, която в интерес на истината е доста устаряла, възможност за конституционна промяна има само от гледна точка на съвместната работа и съвместното приемане на решения от Сената на държавата, и то с голямо мнозинство, с над 2/3 мнозинство, и президента. Според мен, от гледна точка на факта, че в момента Сената не работи, суспендирани са всички цивилни институции, поне за сега не се вижда някаква възможност за такъв тип конституционна реформа. И аз си мисля, че ако наистина разглеждаме нещата в Габон по малко по-различен начин от останалите държави, където има военно управление, можем и да сме свидетели на един добър пример за това как може да чрез военно управление нещата да се оправят в държавата. Всъщност това е един трети опит за преврат в страната, както видяхме вече е успешен. С какво този опит се различава от предишните и с какво всъщност успя да постигне крайната си цел? Двете основни неща са, че на първо място, както вече казах, този преврат е подкрепен от абсолютно целия състав на силите за сигурност, и вътрешна, и външна, което дава доста широко покритие и възможност за овладяване на институциите в държавата. Видяхме изключително бързото затваряне на границите, изключително бързото осъществяване на домашни арести на ключовите управляващи фигури в страната. От друга страна, по мое мнение, момента назря. Момента наистина назря, момента на недоволството на хората от толкова дългогодишното управление и узурпиране на икономическите ресурси от страна на малка група хора. Нещо, което виждаме и в други държави в Африка. Наред с това може да отбележим, че и тук виждаме проявлението на една тенденция, а именно когато някой от дългогодишните президенти посегне към трети извън конституционен мандат, обществото да реагира и това да подпомага военните да се намесят в политическото управление на държавата.
Тъй като засегнахме и темата за френското присъствие, разбира се, в африканските държави, една новина така от последните дни от Нигерия, именно, че хунтата в момента води преговори за бързо изтегляне на френските войски от страната. Възможен ли е наистина такъв вариант? Какви биха били резултатите от тези преговори? От гледна точка на това, че заплахите за военна намеса от страна на съседите на Нигер не се осъществиха и все по-ясното и вече доказано покана към Вагнер да подпомагат сигурността на страната. Това не е учудващо. Все повече и повече виждаме наистина този провал на френската външна политика и все повече и повече виждаме обществено недоволство от страна на гражданите на държави в Африка спрямо Франция. От друга страна, Нигер в момента е може би най-голямия бастион на Франция от гледна точка на военни сили, тъй като там е една от наред с огромния военен контингент, близо 2000 човека, там е една от двете въздушни бази на Франция на континента. Надяваме се, че ако не друго, поне френските части ще могат да се изтеглят мирно от страната, без това да навреди на крехкия установил се мир и сигурност там след препратка. Каква е реакцията на самия Макрон, който очевидно губи почва под краката си на африканска територия? Как Франция оценява ситуацията? Френските власти в последните 2 месеца са доста тихи в изявленията си по отношение на случващото се в Африка. От друга страна, през европейските институции виждаме доста силна реакция от страна на Европа. Може би толкова силна, колкото беше реакцията по време на арабската пролет. Защото може би сме свидетели на същото, на един домино ефект или на ефекта на бомбата с закъснител, при който изключително много държави влизат в нов етап на политическо и най-вече геополитическо развитие. Дали доколко Франция има сили и възможности да реагира, предстои да видим, но виждаме, че те са изключително предпазливи. В този ред на мисли, как оценявате всъщност политическата ситуация? Говорим ли за криза? Колко задълбочена е тя, разбира се, на територията на Африка? Въпреки че случващото се в Габон може да изглежда като продължение на процеса, който наблюдаваме в Западна Африка, Мали, Гвинея, Буркина Фасо и Нигер. Всъщност, както казах в началото, ситуацията всъщност е малко по-различна тук. В крайна сметка, големите опасенията от голям конфликт за сега са поутихват. Проблема обаче, че предстоят, както сме си говорили преди, предстоят доста избори през тази и следващата година. Има и други лидери, които дългогодишно управляват държавите си и не е сигурно дали импулса, който гражданите на Африка виждат, няма да се предаде и в други държави. Видяхме, че настоящия президент на Сенегал се отказа от трети мандат, въпреки че можеше да се стигне и до това. Ще видим какъв ще е резултата от изборите в Камерун, където също
президента управлява от над 30 години. Възможно е нещата да ескалират, т.е. да наблюдаваме малко по-динамични политически промени. Тук много важна е реакцията и от страна на Европа, но и от страна на може би най-големия икономически партньор на Африка, Китай. А Китай всъщност мълчи и то мълчи даже повече и от Франция. Ще следим, разбира се, политическата обстановка в африканските държави, които и вие споменахте. Накратко, нека видим обаче и едно присъствие в Африка, което определено буди любопитство, а именно присъствието на Вагнер. И на къде сега, от тук нататък, след смъртта на техния лидер Пригожин, какво ще бъде бъдещето на Вагнер в Африка? Как оценявате ситуацията? Не смятам, че нещо ще се промени чак толкова с смъртта на Пригожин, тъй като в Африка има огромен контингент, по някои оценки над 5000 човека в 7-8 африкански държави. Освен всичко друго, в Африка са концентрирани близо 60% от активите, от където Вагнер набират средства. И тъй като става въпрос за наемническа армия на практика, която се интересува от икономическата изгода, според мен няма да видим сериозна промяна. Дори би могло да се очаква разширяване на техните операции в африканския континент, основно в Централна и Западна Африка. Те работят доста добре с военните режими, които се установиха там, и ще трябва само да видим дали международната общност ще успее да наложи някакви икономически санкции и да ограничи по някакъв начин икономическото им влияние в тези държави и начинът, по който те добиват средства там. Тъй като по експертни оценки само за миналата година икономическите операции на Вагнер в Централна и Западна Африка са им донесли малко над 15 милиарда долара. Така че наистина за тях това е изключително важно да останат на място. Всъщност, да, както споменахте и вие, всъщност състава ще се разширява, такава е тенденцията. Отделни постове в мрежата Телеграм също свидетелстват за това, казвайки, че около 1500 нови бойци са тръгнали от Беларус към Африка. Разбира се, ще следим. Как обаче Европейския съюз вижда това присъствие? Както казахте, икономически операции от страна на Вагнер на територията на Африка. Едно от последните изказвания всъщност идващи от Европейския съюз на Жозеп Борел, ръководителя на външната политика на Европейския съюз, сочи за това, че според него това влияние ще продължи да е налично, ще се разширява. Как Европейския съюз гледа на ситуацията? Европейския съюз е притеснен. Европейския съюз няма как да не е притеснен от случващото се в тези африкански държави, защото наред с чисто геостратегическото влияние, което Вагнер оказва в тези държави, виждаме, че присъствието на такъв тип групировка там води до още по-голяма политическа и свързана с сигурността дестабилизация, тъй като те имат интерес от това региона да бъде нестабилен. Това, което Европейския съюз би могъл да направи, разбира се, заедно и с администрацията на Съединените щати, е да се опита да наложи такъв тип санкции спрямо определени държави или спрямо операциите на Вагнер, които да ги направят икономически неизгодни. Дали и как това би могло да се случи, ще видим за бъдеще, защото от друга страна изключително много от африканските държави зависят от
от икономическата подкрепа на Европа. И в последните години виждаме изключително много санкции, включително да кажем срещу Нигер, срещу Мали, които крайният им ефект се оказва насочен към обикновените хора в тези държави, които обедняват още повече, а те са и сред най-бедните в света, създавайки още по-антиевропейски, антиколониални настроения сред гражданите. Много ви благодаря за това включване и за днешния ви коментар.